Колко пъти сте представяли отлична идея и отсреща виждате разсейване, празен поглед или класическото «ще го обмислим». Истината е проста. Проблемът не е във вас, не е и в идеята. Проблемът е в това как мозъкът на другия обработва информацията. Сега ще ви разкажа как да говорите така, че идеята ви да стигне до частта от мозъка, която взима решенията, а не да се изгуби още в първата минута. Когато обясняваме нещо важно, ние използваме най-рационалната част от мозъка си – логика, анализ, аргументи. Но слушателят не чува това първо. Посланието минава през най-древния слой на мозъка, частта, която проверява само три неща. Опасно ли е? Мога ли да го игнорирам? И твърде сложно ли е? Ако отговорът е да, на което и да е от тези три, вратата се затваря. И нито един аргумент не достига до рационалната част, която взима решенията. Затова толкова много добри идеи не звучат убедително. Не защото са слаби, а защото не са минали през правилния вход. Не можете да убедите древната част от мозъка с логика. Можете само да я успокоите и ангажирате. Въпросът е как? Ами като говорите по начин, който тя разбира. Просто, ясно, с малък елемент на изненада тук-там, с образи, с енергия и с увереност. Тогава посланието най-накрая достига до частта, която мисли, анализира и взима решения. Ето три от най-силните техники за важни разговори. Техника 1. Започнете разговора с ясна рамка. Първите секунди решават дали разговорът ще бъде подреден или обратното – хаотичен. Затова започнете така. Предлагам да преминем през три неща. Проблема, дали има смисъл да работим заедно, можем ли да сме си полезни по отношение на проблема. И третата точка, каква е следващата стъпка. Какво постигате по този начин? Сваляте напрежението, давате структура, създавате предвидимост и вие водите разговора. Мозъкът има естествена нужда от яснота, така че дайте му я. Техника 2. Добавяйте малки моменти на изненада. Древният мозък се събужда, когато чуе нещо неочаквано. Например, има един детайл, който повечето хора пропускат. Или открихме нещо интересно миналата седмица. Или има един риск, за който почти никой не говори. Това не е драматизация, това е естествен механизъм за връщане на вниманието. Малка изненада, буди фокус, създава ангажираност. Техника номер 3. Говорете като човек със стойност, а не като човек, който моли. Най-честата грешка в представяния и презентации на сложни идеи е тонът на нужда и доказване. По-силната позиция е позицията на избор. Затова говорете така. Нека първо видим дали сме подходящи един за друг. Работим само с клиенти, с които можем да постигнем реален резултат и успех. Не искам да губим времето на всички страни, ако няма смисъл. Какво се случва, когато говорите така? Вашият статус се повишава, другият започва да се съобразява с вас и динамиката се обръща. Те се доказват пред вас. Така че това е позицията на стойност, не на търсене на одобрение и работи блестящо. Ето как звучи един силен, подреден разговор. Вие. Имам 12 минути. Предлагам да минем през проблема, през това дали можем да работим заедно и ако да, каква да бъде следващата стъпка. Другата страна отговаря, няма много време. Вие, разбирам напълно, нека използваме времето максимално. Рамката вече е поставена. После добавяте изненада. Миналата седмица открихме нещо необичайно и се оказа, че променя цялата икономика на процеса. Опа, вниманието вече е ваше. И накрая, позицията на стойност. Разкажете ми как взимате решения по такива проекти, за да видя дали има смисъл да навлизаме в детайли. Водите разговора, не се продавате. Ако искате идеите ви да стигат до хората, които решават, трябва първо да стигнат до частта на мозъка, която ви допуска. Запомнете триадата. Ясна рамка, малка изненада
позиция на стойност. Това е моделът, който задържа вниманието. Това е моделът, който изгражда влияние и дава шанс на идеите ви да бъдат чути, разбрани и приети.